Когато влезем в еврозоната, нашето злато и нашите германски облигации ще бъдат изкарани на пазара, срещу това ще получим сухи пари, с които да започнем да купуваме италиански, португалски и така нататък дълг. Влизането в еврозоната означава, че Европейска централна банка ще може да замрази нашите пари по всяко време, когато някое наше действие не й хареса. България няма да продаде 40 тона злато след влизането в еврозоната, както твърдят много публикации в социалните мрежи. Това е дезинформация. Златото, за което става въпрос, е част от Международния валутен резерв на България. Към момента той е около 40 тона, а стойността му възлиза на малко над 7 милиарда лева. Процедурата за присъединяване към еврозоната предвижда България да прехвърли част от своите резервни активи към Европейската централна банка. Тези активи могат да бъдат в злато или валута. При присъединяването си към еврозоната България получава дял от общия капитал на Европейската централна банка, а размерът на резерва, който тя внася, се определя пропорционално на този дял. Според изчисления на експерти, делът на България се равнява на 960 милиона евро. Според правилата на Европейската централна банка, 15% от тази сума трябва да бъде в злато, а останалите 85% в валута. По сегашните цени на златото, това означава, че България ще трябва да прехвърли злато на стойност около 144 милиона евро. Това е многократно по-малко от целия златен резерв на България, който възлиза на 7,3 милиарда лева. Последната държава, приела еврото, е Хърватия през 2023 година. След влизането си в еврозоната, тя прехвърли 15% от вноската си под формата на злато. Подобна е била и практиката при държавите основателки на еврозоната. Същото предстои да направи и България. Останалата част от златния резерв ще остане под разпореждането на Българската народна банка, като Европейската централна банка няма да има отношение към неговото управление. Повече по темата може да прочетете в текста на Виктория Спасова в сайта на FactCheck.bg.